А сега ще минем рязко към кулинарната вълна, защото предстоят наистина интересни дни в любимото на всички черешката на тортата. Седмица на децата и седмица на двойките. Поглеждам те не случайно. Защото следва дълго излагане и от моя страна, но за него друг път. Седмицата защото... на двойките не е в седмицата на децата. Да, защото следва седмицата на децата. За първи път всъщност в ефира напълно новаторски проект на черешката на тортата. Петима тинейджери, представители на своето време. Михаела, дъщерята на Бони. Майки, синът на Десислава. Дара, дъщерята на Ива Екимова. Ясен, син на Йоана Захарева. И Аглая, дъщерята на Майя Бежанска. Ще готвят. Ще готвят с помощта на родителите си, а покрай това ще станат ясни и разни други неща. Василена Гръбчева от кулинарния център на Вселената в момента. Кухнята на Ива. Добро утро. Точно така, намирам се в дома на Ива Екимова и дъщеря Дара. На гости са дошли сутрин за закуска в неделя сутринта, Бони и нейната дъщеря Михаела. Както знаете, сега започва от утре сезонът на децата на популярните личности, които ще готвят за всяко едно от другите деца. Сега тук сме дома на Ива. Ива, здрасти, какво правите? Бони ми помага да направим закуската. Вече сме понапреднали така в някои моменти. И сега мислим да си направим закуска. О, много е красиво. Ами вие младите тук деца. Няма ли да ни помогнете? Какво подготвяте? Я да видим. Подготвяме лимонада. Лимонада? Айде, браво. Много са ни добри деца. Много са сладки. Няма такива добри деца. Като много добре. Дара, я кажи, с кого ще бъдете тази седмица? Тази седмица ще бъдем с... Михаела. Да, това е ясно. С Михаил, майки. Той е син на Десислава, нали? Да, точно така. Ще бъдем с Ясен, който е син на Йоана Захарева. И ще бъдем с Аглая, която е дъщеря на Майя Бежанска. Как ви се сториха всъщност? Какво ще ни подготвиш, Михаил? Какво ще готвиш? Аз ще имам балканска кухня, нещо такова. Българска да, кухня? Еми, не българска. Балканска. Балканска. Да. Абе, готвят децата, справят се добре. Не помагахте ли им? Не, аз само приготвих една баница, една питка и едни други питки малки. Смисъл, нямах време, дори не бях там, докато от снощи месих, сутринта станах рано, изпекох ги, направих ги, изгледах да свърша работа, защото имах ангажименти. Няма и там така Михайла се справяше сама. И мисля, че децата се справиха добре. За децата. За закуска на Бони и на Михаела съм направила цитронада. Сега ще опитаме всички заедно. Изпекла съм една баница. Добре. Впечатлих от твоята баница. Викам, че чакай малко, само Бони ли ще прави баница? Чакай, от коя аз правя две. Правя една такава дърпана. Някоя нарича теглена, някоя дърпана. Без да се точи. Без да се точи. Без майя. Без нищо. Яйце, сирене, кисело мляко и една лъжичка сода, за да бухне. И масълце малко съм сложила отгоре. Браво. Нека да ви сипе малко лимонада. Сипи, а вие докато си отменяте рецепти, вие двете готвите ли по принцип? Много. Аз не готвя, не мога да готвя. Обичаш? Не, очевидно явно не много. Не обичам много да готвя. Ама нали сега, ако тръгна да готвя, ще се постарая да го направя добре. И се наложи. Хубаво е, деца, да знаете, да имате опит. Като цяло в живота, нали, с много неща, но най-вече и в това, в готвенето. Знаете, че майките са достатъчно ангажирани, когато нямаме възможност, защото вече вие не сте бебета, да ви даваме беберони и шишета, да можете сами да се оправите, защото аз на вашите години вече и работих, и пари изкарвах, и къща гледах. И те, мила, и те, мила. И дърва цепех. И дърва цепех. Покажи на хората. Естия две ръце. Цепех и дърва. Айде ви няма да цепете, но вие ще пеете, ще учите, ще слушате. Да. Ще готвим. Ще готвим. Я кажи, Дар, ти какво можеш да готвиш? Не много неща. Мога да правя спагети. Не го наричам готвене, тъй като когато веднъж казах на баба, че съм готвила спагети, тя каза, че това какво готвено е? Спагетите не са нищо. Мога да правя пържени картофи. Естествено, нещата, които ми харесват. Съм се научила да ги правя. Много добре, значи все пак имаш някакво начало. Има време да се научиш. Добре, долу, да. Аз така казаха. Време е да сготвя какво. Няколко варени яйца ще сготвя и приготвя.
Вие някакви съвети дадохте ли им преди старта? Еми, естествено, като са родители, нормално е да ме дадем съвет. Даже аз опитах да така малко да помоля Дара по родителския начин да приготвим едно меню, което като репетиция да го направим, за да може да има представа за какво става въпрос. Нищо подобно. Не, аз нямах и възможността за това, смисъл от предварителни репетиции. Просто тя си измисли някакви неща. Показа ми ги съвсем няколко часа преди да се легна. Вика, маме, добре. Щом си решила? И щом се решила, ще видим крайния резултат. Сега чак толкова. Нито сме там да печелиме, нито сме там да се доказваме. Показваме. Хубаво е децата и другите деца да видят пример някакъв като цяло. Те, дали са нашите или другите, всички са деца. Няма различни деца. Най-важното беше да се забавляват, да общуват помежду си. Още нещо. Да видим какво ги вълнува. Да, и ние самите като родители. Да свирим часовника. Да видим дали това, което споделят извън телевизионния ефир. Да знаем не едно, няколко ном. Да видим какво се случва. Не ми беше много интересно. Ще ми бъде още по-интересно. Да ги наблюдавам. Да чуя. Абе така да... Ядрено-магнитния резонанс, така да провери какво се случва. Значи определено ще бъде много интересно, така че трябва да гледате от понеделник, т.е. от утре, всеки ден черешката на тортата. От 20 часа по нова телевизия. Не забравяйте, Ивела. Не забравяйте, скъпи приятели, почитатели, фенове и вие, скъпи дечица, не забравяйте всеки ден от понеделник от 20 часа черешката ли... Черешката на тортата по нова телевизия. Айде бе, деца, да ни гледат ли? Гледайте ни! Гледайте ни! Емоции ще има със сигурност, освен храна. Ще ви гледаме, няма как. Всички обичаме черешката на тортата.